Ехо, чуваш ли ме? Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Купувам къща на морето. И не само. Стартови джакпоти от 1 и 2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкият Тото пункт. Оп, оп, оп. Ето стана напрежение. Един фен почна отвътре да дърпа. Полицай блъска друг. Започва напрежението. Очаквахме го. Влезна фена, който бе ударен от полицай, стана си и влезе вътре. Не поставяте!